Обещахме ви и санирахме близо 200 блока на пук на всички наши противници. Днес старите панелни блокове живеят нов живот, а хората в тях комфортно и ефтино. Започваме програма за еднофамилните къщи в градовете и селата. Вече почти забравихме руините на бившите казарми на Булаир и на Раковска, защото върху тях изградихме най-красивия градски парк в България и модерни търговски центрове. Сменяме водопроводи, за да подобрим водоснабдяването и да намалим загубите на вода. Сега ще преасфалтираме ударно града. Съживихме езерото на Кенана и създадохме атракции чрез концесия в партньорство с частна фирма. Не съм се отказал от велоалеите, околовръстното на Хасково и модерна съвременна болница. Това не са обещания, това са проекти, които знаем как да изпълним, когато ГЕРБ участва в управлението на България. Имаме идеи и работим за тях. Купуването и продаването на гласове е престъпление.